един път иска на Adventure Mode, но въпреки да бъгна играта и той ще става на ми даде босски. Да, този път, който тук се взе, беше босски. Тук е боса и вляза. Окей, после ще върнем назад. Този бос не е много як. Винаги на победеник. Без значение какво прави. Бях на курс. Извините буквално колко сърца съм. Това по принцип не знам за първия етап. И не знам защо пък не гледам. И ще превмъкнете в конца. Също му ще гледаме след вторника. Тук сега страдали четвъртък. Четвъртък. Да, четвъртък и най-вероятно втория от другата седмица. От тогава може би малко по-рядко ще качвам този канал, както и други. Но пак ще се качвам, аз имам по-рядко. Какво е това ухо за бъде? А как тромба? Много звучи интересно. Така че не да се страйдери и се набия дали. Няма нещо определено други нови стъпки. Има Adventure Mode. Има Adventure Endless Arcade. О, това е яко. Не заповядай да ти оставят тук. Да дала ума и клетка. Извини, парите снима. Ами това защо не сме покорили? Нищо, в момента играя. И смел се. Силен клипса. Точка баща ми и баба ми влизаха. И забих. Писна ми с тези са реклами. Ай, ще изключа звуците и ще пусна много копирайтед музика. Надявам се да не ви е силно. Не би трябвало да ви е силно, защото предния епизод използвах също. Към 30 дни ще ловим. Добре, защо се телепортирам за Бога? За малко да изпусна боския.
се. Ала бази. Ти се базикаш с мене. Дай малко да намаля, че май няма да се чуя. Така. Не знам дали споменах, майче споменах, но пак ще кажа, няма да има интрота в моите епизоди, докато създателя на канала не ми даде. Това е спъкма. Я отида тук долу в мазето, долу. Доста сърца имал, да, мислите ли? В принцип един мой приятел е събирал 3 реда сърца, май или 2, не съм сигурен, той май каза 3. Но не ми се вярва макса да е 3. Аз си мислех, че макса е 2 реда, но като гледал колко бях имал, май ще се окаже, че 3. Не знам какво прави този приятният. Тук мога да се хилвам ли, бе? Не. Сега ще пробвам. Ако пречи. Тъй. Какво става тук си? Добре, не сващам ако прави и нещо, ама както те. Значи се хилвам, когато съм вътре в него и няма чудовище, ама не съм сигурен. Мисля да се хилваме. Не знам какво прави този рък. Този кръг. Бързо. И сега тук трите... чаках, че вие лазера към мене. Сварите, шакадъм. Моля ви, пайчета и такви с неща. Нема шибайки. Че не ще да умирам. Обиколих ли всичко? Само на един място не съм отишъл и надявно няма да мога да отида. Ставих си предмета там. Не трябваше да дам ключа. Ще снимам още към 4 минути явно. 4-5 минути. И ще приключвам. Този герой според мен е изключително силен. И ако не го нърфна, ще бъде супер. Както виждате, тая игричка си е по-дълга от Binding of Isaac. Но какво да се прави? Такъв е живота. Дори буквално етажите да ги чистиш за 5 секунди, пак няма да можеш да стигнеш достатъчно бързо до боса. Добре, със сигурност ще можеш, но как ти да е? Предполагам, че времето на играта е прекалено бъгнато, защото според таймера от програмата ми вече снимаме от 10 минути, а пък в играта показва, че общо съм минали 7 минути. Значи това се е бъгнало. Супер, ракетки. Бам. И той е бос. What is this fire? Добре. What the fuck? Аз да изчезвам преди тук нещо да ме е ударило без да има нищо край мене. Естествено, честа, че
ще бъде в камъните. Бам. Монетки. И още 2 монетки. Ай, поне един шоп без ключ да намеря. Не действа ти. Исках да тествам дали работи от The Binding of Isaac, да отварям вратите с бомба, докато има чудовище в стаята. Най-вероятно този епизод ще продължава, докато не бия Кинг Боса или просто, нали, или докато не умра. В смисъл на няколко часа ще го раздели, защото от телефона не мога да качвам повече от 15 минути. Вече след около 3 минути, там 2, ще свършвам с този клип. Ауч. What? Минах през скелета. Не, тото и труп на скелета. Искаше ми се да бях при боса с това. Аз въобще съм бил боса, супер. Тъкво ще ви покажа какво правите върху боса, ще го тествам. Нито ще го тествам, но ще ви покажа. Направо влизаме. Big Snake. Гадост. Big Snake, мама. Арбе! Активирай се! Естествено, че нито един път няма да оцели главата. Махай се, бе, змията, клас! Ако Хелена беше тук и като прочете името на боса, ще скаже. Беше, който е гледал клиповете му на Майнкрафт, ще знае защо. Него го и доста бъзе от змии. Викат, че са били деволи. Не съм сигурен дали каза, че са дяволи, ама каза нещо подобно. Нищо да се самоубивам. Който не знае този предмет, като го активираш, ще взема половин сърце и май убиват другите около тебе, ама не съм сигурен дали ги убиват другите. Ама съм сигурен, че ще взема по половин сърце, което не е яко. Много ма кефе и този предмет. Как? Окей. То вече казвам чао, бай-бай, да не се проточва, че ще стане 16 минути, няма много чу. Това беше от мен, аз съм Gaming Time BG, както и да е, бай-бай. Казах бай. Бай-бай.